Днес ще хода на сватба и затова съм с малко по-зализаната прическа. Тя ще ми е първата в съзнателния живот, така че хем трябва да направим добро впечатление, хем да не го предобрим. Защото все пак днес не аз съм звездата на шоуто. Хайде да се облечем! Започваме с един черен панталон с басти, който е с малко по-ниска талия от това, което съм свикнал за официални. Обаче е единствения, който ми става в момента. И се нагласи с ето тези яки копчета. Следва една класическа бяла риза, която даже е slim fit. Да, на мене ми е странно. Окей, или ми още косата, която вече закопчаваме от до и загащваме. Ръкавите за сега ще са спуснати, но най-вероятно към края на вечерта ще ги навием. Вдигаме си яката, защото ще сложим и въртовръзка. Никога не мога да нацеля правилната дължина от първия път. След това ще сложа един елек, да мога да изглеждам по-малко като келнер. Сега е време да вкара малко цвят. То ще е под формата на ето това зеленикаво сако. Тоест доста по-винтич кройка, по-широки рамене, не толкова вталено. За аксесуари започваме с тази докса, която е била на дядо ми. И като за механичен часовник, вижте колко е тънък просто. Стъклото му даже е по-дебело от него. Както и два пръстена от iStyle от BG. Код Jojo 10, 10% отстъпка. Обувките ни ще са от Low Wake Shoemakers. И са ето тези Оксфорди с малко по-ежедневни подметки. Като всяка друга официална обувка, разбира се, трябва само с обувалка да ги слагате. Защото иначе едновременно се разказвате играта на петите, пръстите и обувката. Ароматът ни за днес, YSL Myself. Понеже цялата церемония ще е навън, ще наметна това супер яко двуредно палто, което също като сакото има тези преувеличени рамене, но не ми е голямо, съдейки по ръкавите. А и го дават с малки проблясъци слънце, така че ще наметна и тези слънчеви очила. Супер доволен съм от крайния резултат. Мога да пожелая само щастие и успех на младоженците. Вики, Ангел, страхотни сте. Още тук започна да ми става топло. А и все пак това ще е основния фит. Това беше фита за днес. Напишете долу в коментарите какви други облекла искате да видите. И ще се видим следващия път. Муа!